Ехо, здравейте, приятели! Аз съм Сени и днес ще ви разкажа нещо, за което много отдавна ме молите и много съм щастлива, че най-после ще мога да ви бъда полезна и да ви споделя, а именно за моята грижа за кожата. За никой не е тайна, знаете, че ползвам основно корейски продукти. Много съм щастлива да ги ползвам, харесвам и как се отразяват на кожата ми. Ще ви споделя стъпка по стъпка нещата, които правя, моментните продукти, които използвам, тъй като нещата там, аз дори много се смея, там са много динамични, много се смея на думата рутина, защото не мога да го нарека рутина, тъй като постоянно нещата се променят. Ползвам нещо ново, пробвам нещо ново. При корейските продукти е много хубаво, че те са много деликатни, те са много нежни. Активните съставки са обикновено в малък процент. Тоест, малка е вероятността по някакъв начин нещо да ви съсипят кожата. Сега, разбира се, винаги ви моля, ако решите нещо да пробвате, то не важи само за корейската козметика, а по принцип винаги да си тествате на ръката, защото никога не знаете кое е нещото, което може да ви раздразни. Лично вас. Това, че примерно нещо на мен много добре ми пасва, не означава, че за вас ще бъде окей. Какво да кажа, като така щеше ми се малко като история на корейската козметика, но мисля, че вече всички знаят, че в Корея има култ към това лицето да е безупречно, да бъде много добре поддържано. Наистина прави много лошо впечатление, ако човек не се поддържа, не си поддържа лицето. Така малко минава в една такава графа. Както примерно мисля при нас е под дрехите, ако не е човек добре облечен, мисля, че при нас има такъв проблем, нали? Тогава го игнорваме. Не знам, говоря в момента някакви неща, дето ми идвате, защо ви губа времето, вече 2 минути. Всъщност исках да кажа, че корейците имат по-голямата част, не че всички са, но по-голямата част от корейците имат наистина много добре гледани лица, защото всичко започва от детството. Майките им са се постарали още от 13 годишна възраст, независимо дали говорим за деца, момчета или момичета, да се погрижат, да се грижат за лицата си. Просто при тях това е като най-нормалното нещо, нищо особено. Като част от, примерно, като да си измият зъбите. Не знам с какво да го сравна, нали? Най-нормалното нещо да се погрижат за лицето си, да го обгрижат. Сега, разбира се, основната цел на корейската козметика е лицето да бъде хидратирано, лицето да изглежда здраво. Ох, много ми е странно така да се гледам без грим. Наистина се извинявам, че съм толкова гола пред вас, но да бъде лицето хидратирано, да изглежда свежо, да изглежда здраво, да изглежда сияещо, този тип, знаете, стъклена кожа. Това не са случайни неща. По принцип, подобен тип кожа имат малките деца, имат бебенцата, нали, която е така сияеща отвътре, така да се каже. Колкото повече остарява човек, представете си възрастните хора, толкова по-суха е кожата. Може би това е причината. Основното нещо, думата, която ще чувате през това видео от началото до края хиляди пъти е хидратация. Може би това е причината хидратирането да бъде основен таргет на корейската козметика. Просто при тях е изключително важно кожата да бъде хидратирана, като идеята е, че при тях хидратацията е важна, да се поддържа не само кожата хидратирана външно, а и да се пие вода, да хидратираме тялото и отвътре, защото не става само едното. Трябва да е комбинирано. Ако тялото ви е дехидратирано, ако не пиете достатъчно вода, няма да успеете само с козметика да го компенсирате. Тук е момента, в който искам само набързо да кажа, тъй като трябва да бъда коректна. Това е моята грижа за горната част на моята кожа, за епидермиса. Тоест, тези продукти ги използвам за епидермиса. Не искам да оставате с впечатление, че лицето ми каквото изглежда сега, си го харесвам. Сега верно, че наближавам 50, но лицето ми е поддържано и отвътре.
с помощта на моята клиника в София, дерматологична клиника Ривърс, където ходя и така оплакванията ми тук-таме от увисване и други неща, свързани с възрастта, ги коригират там, за което съм много благодарна. Но да се върна на корейската козметика, с която се разбрахме, че въздействаме върху повърхността все пак на кожата. Хидратацията я споменах. Следващото нещо, няма да ви очуда, което трябва да се каже за корейската козметика е слънцезащитата. Слънцезащита на цялото тяло. Слънцезащита на лицето. Слънцезащита на цялото тяло в смисъл. Корейците, когато ходят на море или на слънце, въобще на открито, винаги гледат да са облечени. Ако са на море, има си, продават си се в Корея специални дрехи със специални материи, в които са облечени, така че и телата им да са предпазени от слънчевите лъчи. Ако сте се интересували от корейска козметика, знаете, че си има доста стъпки. Нали? Не е само да стана сутринта, да си измия лицето и да си сложа крема. Да, има доста стъпки. Всяка една е важна, но от друга страна пък и има някои, които могат да се пропуснат в зависимост от това какво има нужда вашата кожа. Но това какво има нужда вашата кожа, мисля, че все пак е много индивидуално и можете да го усетите доста време след като сте ползвали корейска козметика. Така да можете да се ориентирате, да си усетите кожата и да кажете, а днес имам нужда ето от този за свиване на порите, а не от този, който е с цика, защото кожата ми е спокойна, нямам нужда от успокояване, имам нужда от свиване на порите, нали, подобряване на текстурата. Така че смятам, че с времето, с постоянство, с грижа. И разбира се, тук трябва да го спомена и това с внимание, т.е. трябва да тествате всичко предварително, възможно е нещо да не ви повлияе добре. Всички тези стъпки са важни, за да постигнем сега добрия вид на кожата. Може да кажете ми, типа какво па толкова твоята кожа? Бе, аз си я харесвам. Можеше да, даже като млада, беше много зле. Аз за това бях маняк на тема грим, просто за да прикрия всичко, което се случва на кожата ми. Докато при корейците фокуса е друг. Предпочитат повече време да отделят за грижата за кожата и не толкова време за самия грим. Даже в тази връзка бих споменала, че не случайно те са изобретили къшаните, тези фондютените тип къшан, просто защото тук вече не искат да губят толкова време, колкото за грижата за кожата. Освен това, много често си мият зъбите през деня. Те, нали, знаете, веднага щом хапнат, веднага се измиват зъбите. Просто при тях това е прието. И винаги трябва да имат нещо, с което да си поправят грима. Пак във връзка с многостепенната грижа за кожата, не случайно не казвам 10, 6, 8 степена. Казва много степена, пак защото всичко е индивидуално. Пак в тази връзка са създали CC и BB кремовете. Отново с цел малко да се съкратят тези стъпки. В BB и в CC кремовете, знаете, че това е едно и също, един и същ продукт. Идеята е грижа за кожата, т.е. продуктите, които са в грижата, с тон. И да можете, както казваме в България, с един куршум два заека, нали? Да можете да слагайки ги, да си спестите някоя от стъпките, защото наистина всичко си изисква време. Сега няма какво да се лъжим. 10 минути. Това ще стане невъзможно видео. Аз не знам кой ще го изгледа това видео. Наистина, хора, надявам се, ако имате време някога, изгледайте го. Аз започвам по стъпките. Ох, не да мога. Как може 10 минути увод? Това ще е 40 минути видео. Това не е нормално, но просто това сама си толкова мога. Надявам се да съм ви била полезна и да продължаваме напред. И така, приятели, започвам. Само ще ми позволите да си направя малко като домашна маска на лицето. Върху едни такива тънки тампончета, които си купувам от Миниso.
Да. И ще ви говоря, докато те си действат. Така. Тук не е ли напоено? Айде, напои се. Малко съм като извънземно, ама нищо. Сега не си слагам на брадичката, защото ще говоря и ще ви ще падне. Така. Добре, ще стигнем и до тонера. Започвам обаче с почистващите продукти, които са изключително важни, защото, както казват корейците, няма смисъл да се грижите по-натам за кожата, да слагате каквото и да е на кожата, ако не сте я почистили добре. Естествено, мисля, че логично звучи. Любимия ми в момента почистващ продукт е на DSM Natural Condition Avocado Cleansing Balm. Има го и с ориз. Два вида са. Мисля, че беше с екстракт от ориз другия. Виждате колко е голяма тази кутия. И почистващия балсам е под формата на крем. Много го харесвам. Ето, например, този син молив. Много го харесвам, защото си взимате от кремчето. Слагате си върху сухо лице, гримирано. И с въртеливи движения виждате как това мазно кремче разтопява грима. Сваля ми и водоустойчивите спирали, какво повече може да иска човек от един продукт. Разбира се, за първа стъпка от двойното почистване, което правя, може да използва и съм използвала и продукти, които са тип олио, и даже съм правила видео за продуктите на The Body Shop, любимия ми балсам, който е с лайка за сваляне на грим. Ако се сещате, също е чудесен, разбира се. Просто това е нещо, което наистина е много икономично. Много голямо количество икономично. Сега не е най-удобно за носене, ако трябва да бъда честна. Сега като пътувахме до Гърция, не беше най-удобното да носа това тежко нещо. Можех да си отсипа от него, ама както и де, да не разводнявам нещата. Много хубаво си сваля и водоустойчивия грим, и водоустойчивата ми спирала. Чудесно, много съм доволна. Не знам дали споменах, че го купувам от makeup.bg. Просто там го намирам и си го чакам, и правят намаление, и като го намалят, си го взимам, за да си имам винаги. Моите момичета, например, повече предпочитат формулите под формата на олио. Течните. Втората стъпка от двойното почистване е супер важна, разбира се. Също съществуват и ползвам в момента такива тип пяна, които се много, много. Говорих ви за тази на ароматика, даже ще я махна, няма да ви я показвам пак. В предното видео говорихме с Елена. Тя почти е свършила. Тази на Сенка много ме радва, защото много хора ми казват Сенка и ми е много миличко. Моята пяна за сваляне на... Много е, много е интересна. Вижте я как се точи. Сенката много е нежна съответно. Това, което винаги търсим, за да се плъзга по кожата продукта, така че да не опъва и да не... Така. Си, хубаво си я разпемвате. И тук е момента да ви издам нещо, което ще го спомена и в друго видео. Готвя едно видео за нещата за грижа за кожата, които научих напоследък. И едно, почват да изсъхват, вече ще ги махна. Едно от нещата, които много ме впечатлиха, беше споделено от две корейски влогърки, бях се събрали там нещо за колаборация, които казаха, че нещо коментираха грешките в грижа за кожата, примерно, както и да е, не помня точно. И те казаха, изключително важно е измивния продукт от второто почистване да не го измивате веднага.
Тоест, слагайки тази пяна на лицето, да не я измивате веднага, а да я оставите да подейства, за да може активните съставки в нея наистина да подействат. Хубаво да си почистят порите. И аз викам, да бе, верно, то близко до акъла, ма що не съм се сещала. Аз признавам си с ръка на сърцето си, го разпенвам продукта на лицето и си го изплаквам веднага, както бих си измила ръцете. Сега обаче, откакто те ми обърнаха внимание на това, си го слагам продукта на лицето, измивам си зъбите, сигурно е около минута, измивам си зъбите и след това си го премахвам продукта. Не знам дали пък не става прекалено повече, за момента нямам проблем, но идеята е това, което те така споделиха и препоръчаха е поне 30 секунди тази измивна пяна да стои на лицето, за да може дълбоко да изкара всички нечистоти, да може да разтвори олиото, с което сме свалили грима и така. Тук е момента да ви споделя и много любим продукт за втора стъпка в двойното почистване на Абиб. Този сапун, който е от тяхната серия с Heartleaf. Какво беше това на български? Тук ще ви го напиша, че не се сещам. Heartleaf Soap. Зеленичката серия. Сигурно сте я виждали на Абиб. Тя си има бестселър с кремовете, с пачовете, с всичко. Много е симпатичен. Вече вижте колко сме го изтънили. Много е симпатичен. Също е много приятен. И това, което много обичам на измивните средства под формата на сапунчета, е супер за пренасяне. Просто си го... Няма стрес, че се разлее или нещо такова. И наистина много ми харесва. От Олив Янг си го бях поръчала. И освен това е икономичен. Просто наистина, ей, тея две неща сигурно половин година може да ви стигнат. Следващото, за което искам да ви говоря, не бих казала като стъпка отделна, е ексфолирането. Просто защото ексфолирането не е нещо, което се прави ежедневно. Обаче пък ексфолирането е дълбокото почистване на кожата. Тъй, че да приключим с темата почистване. Сега ви споменавам за ексфолирането. Ексфолирането всъщност е нещо, което е много тънка работа. Трябва да сте наистина много внимателни. Аз пробвам да съм много внимателна. Какви ексфолианти използвам, за да почистя кожата си. Едно време като момиче, какъв ексфолиант използвах? Малко сол, малко сода за хляб, разбъркано. Тоест, да, сода за хляб. Не, как се казва тази сода? Содичка, бе. Содичка. Разбърква се и с едно тампонче, сигурно и вие сте го правили, пишете ми отдолу, ако сте така, с едно тампонче, на тампончето се слага малко сапунче и топите в тази смес сол и сода и с кръгови движения минавате и почиствате лицето. Не съм убедена в момента дали бих направила такова нещо, ама на 20 го правех. Това беше варианта да си почистиш дълбоко порите и... Да, точно това правих. След това се изплаква естествено и така нататък. Разбира се, отново сме на една от най-популярните в момента марки Beauty of Chosun в Корея и въобще сред хората, които ползваме корейска козметика. Apricot Blossom Peeling Gel. Нали? Тук вече нещата са много деликатни, много нежни. То е хем кремче, има някакви частички, усещате между пръстите си, които стават в един момент като кир. Не знам дали ще се види, вижда се вече кир, нали, виждате ни такива. Които всъщност с тези леки движения вървят и убират цялата мръсотия по пътя си. Хубаво така на цялото лице, след което се изплаква. Пак казвам, супер деликатно, такива ензими, ето тук в случая Apricot и някакви други хубави неща. Да, нещо имаше екстракт от сини сливи, вода от цвета на сини сливи дърво и още някакви други растителни. Тоест, това е пилинг, който е с ензими и е най-лекия и деликатен начин да
си направите ексфолиране на кожата, защото скраба може да нарани кожата. Знаете, мисля, че това вече е ясно едно време. Айде вече, не съм била на 20, на 30 съм била. Бяха много популярни продуктите. Вътре с частички. Някакви частички семенца, не знам си какво, с които да си прави скраб. Обаче те нараняват повърхността на кожата. И пак казвам, може би пък за някои са... Окей, аз, например, обичам за тялото да използвам такива. За тялото ми е много важно да усещам, че се ексфолира активно. Още един любим продукт, аз си ви говорила и друг път за него, на Zombie Beauty. Този Bloody Peel, това е течност, която е отново с... Тя пък е с киселини, която се поставя на лицето, обаче, вижте колко е тъмна, наистина става като кръв лицето. Оп. Разнасяте я на кожата на лицето, обаче толкова бързо трябва да го направите това нещо, защото е силна, че до една минута трябва да е премахнато от лицето ви. И един път, признавам си, си направих експеримент и викам: абе, айде бе, една минута, я ще го оставя малко повече. Не, никога не правете така, както сме се разбрали. Каквото пише на опътването, сме дисциплинирани и спазваме. Пресуши ми кожата, разбира се, беше така. Точно това е, което се получава, когато прекалите с ексфолирането, а именно кожата се пресушава, нарушава се кожната бариера. И въобще, ако нали, едно от нещата, които трябва да се запитате, ако не сте удовлетворени с кожата си, е дали всъщност не прекалявате, примерно, с някакъв ексфолиращ продукт. Ексфолирането аз лично си го правя един път на седмица, и то ако в тази седмица не съм била на почистване на лице, понеже се старая един път в месеца да бъда на почистване на лице. Месец, така месец и една седмица. Ако в седмицата съм била на почистване на лице, не правя ексфолиране, защото моята козметичка, така или иначе, почиствайки ми лицето, тя ползва ензимен пилинг. И просто да не става повече. Тоест, и отново всичко е някакси до усет. Понякога пък просто усещам, че трябва да си направя ексфолиране. Усещам си просто кожата като че ли задръстена. Нали, всичко това си е някакво такова вътрешно усещане. Та, толкова за ексфолирането. Боже, това видео ще стане... Нямам думи. Хайде, любимата ми стъпка! Тоник, тоник! Говорила съм ви много за тоник, за тониците. Кога ли не и по какъв ли не повод, понеже ги споменахме тея двата. Цикаскин на Вити и този на Неоген Тонер, Pore Refine Toner. Сега няма да говоря за тях, а по-скоро третия, който съм си отворила и си ползвам, и сега ще си го сложа, защото доста говорих без да продължавам грижата. Тониците след почистването възвръщат баланса на кожата, защото все пак, колкото и да са меки почистващите пяни от втора стъпка на двойното почистване, все пак са измивни продукти. И трябва, за да се върне баланса, да се постави тонер на кожата, който хидратира и подготвя кожата, за да може следващите продукти да наистина да въздействат. Защото на суха кожа наистина много ми хареса в сайта на Кокос. Беше много хубаво беше казано за това защо са нужни толкова много. Всъщност аз това винаги трябва да го обяснявам на моите приятелки, защо аджеба не си сложа директно крем на лицето, а трябва да слагам 300 други неща преди това. И в сайта на Кокос много хубаво беше обяснено. Ако си представим кожата като гъба, нали се сещате една гъба отгоре, ако размажете крем, как ще остане на повърхността? И в същото време, ако тази гъба е намокрена, нали,
е един вид подготвена, така че този крем много хубаво да се разнесе и да се някак даже възможно най-дълбоко да влезе в гъбата в повърхността. И така, приятели, това, което слагам аз след тонера и преди серума е лосион или лосион. Лосион или есенция, можете да го наречете както искате. Този лосион за лице, достатъчно много ви говорих и в моето видео, в което ви разказвах за Хада Лабо продуктите, любимите ми, и с Елена в следващото видео за празни опаковки, под формата на водичка, обаче пак зависи. Аз не го възприемам като тонер, защото водичката е мътничка малко, примерно Елена пък го ползва като тонер. Въобще в корейската грижа за кожата има едно такова преливане. Нали, някакво такова, ма чакай ти, нали, каза, че това е тонер, а пък то е едикос. Ми, нали, тая, сега, какво е това лосион? Ми, то е, да речем, по-рядко от тонера. Има едно такова преливане в продуктите, в което аз, да ви призная, не съм запозната издълбоко. Пак повтарям, споделям ви аз какво правя. Това нещо си го слагам след тонера. Изабела, а Елена го ползва този лосион като тонер. Като тонер. Така че кой каквото иска. Сега, не съм много запозната, но се водя винаги от правилото за поставяне на продуктите върху лицето според плътността. Значи от водниста текстура към по-плътна, така ги поставяме на лицето. И в случая следващото, с което продължавам, отново е лосион. И що слагам два лосиона един след друг, не мога да ви кажа, но наистина напоследък го правя, защото този на Бентон е много-много прекрасен зелен чай. Лосион много хубав е. Еми ще видите, той е пък съвсем друга. Въпреки, че се казва лосион, като синьото, вижте му текстурата. Много по гъста и много ми харесва. С него си подготвям около очите за около очния крем. И така ми се струва едно по... Не само, че ми се струва, ми е просто по-плътно, по-мазничко, така по... усеща се, не е като вода. Ето, виждате вече. Надявам се, така като ги слагам една след друга стъпките, да видите много ясно как се променя кожата и даже ако може да сложа някаква снимка в началото, преди, без нищо на лицето, с сухо лице, току-що измито, и да сложа една крайна, мисля, че ще, най-добре ще се види разликата. Сега, серум е следващата стъпка. Като серумите са продукти, които са с активни съставки и са реално нещото, което да работи върху проблемите за кожата. Отново още нещо ви издавам от следващото видео. Нещата, които научих напоследък за грижата за кожата. И то е да не използвам продукти, от които лицето ми няма нужда. Особено ако сте като мен, да се ровите много, да четете, да следите форуми, да в един момент ще се усетите, както се усетих и аз, че по някакъв начин се увличам да купувам продукти, от които аз нямам нужда. Така че, ако мога да издам малко, казах от следващото видео, наистина си давайте ясно сметка, имате ли нужда от конкретния продукт. Като говорим за серуми, този, който отново ви го споменахме, вече са сели, ама какво да правя като това използваме, това ми е поредна опаковка нова, Dark Spot Correcting Glow Serum. Този серум го взех заради петънцата, с които се боря тук. Аз това си го повтарям във всяко видео от години. Вие сами виждате, че тези петна нищо не им се случва, нищо не им се променя. Обаче този тип продукти,
Те работят всъщност за цялото лице. Ако го използвате както е описано, вариантите са или да сложите конкретно, да си вземете и да сложите конкретно където искате да ви работи против тъмните петна, Dark Spot Correcting, Glow Serum, или пък да го използвате вечер, както правя аз, като маска, след тонера слагам само него на лицето и така спя. С ниацинамид, който изсветлява кожата, с сквалан растителен за заключване на влагата, за да имате glow skin all day. Сега, ще ви го покажа като текстура, но няма да го слагам, защото аз това нещо го слагам вечер. Може ли? Удобно ли е? А, така. Серумчето в случая е за третиране на тъмни петна. Разбира се, в серума може да е анти-ейдж серум, може да е успокояващ серум с неща, които да ви успокоят лицето, ако ви е раздразнено, ако сте прекалили, примерно, със слънцето, или може да е серум, който е против такава акнеична кожа. Идеята на продукта серум е, че е с активни съставки, които, понеже сте подготвили вече сюнгера, подготвили сте вече кожата, поставяйки на лицето, много ефективно действат върху проблемите на кожата. И така стигнахме до крема. Кремът за кожата, който е, може да се каже, финалния штрих, обичайно, който запечатва всичко, което досега сме сложили върху кожата, за да може да си въздейства през нощта или пък през деня. Пак основно търсим хидратация с тази последна стъпка, или поне аз търся хидратация като фен на корейската козметика и като... така че това, което аз използвам, мисля, че съм ви говорила и друг път за продуктите на Илион, тази марка. Използвам този крем обикновено през зимата, тъй като той е серамид ато концентриран крем. Той е много по-гъст. Много по-гъста. Такава текстурата му е. Вижте го. Чакай. Той е просто много, много гъст и много по-тежък. Това обаче, което е мега бестселър в Корея, е от същата серия, просто Серамид Ато Лусион, който е много по-леката формула. Ето, виждате. И това, което много ме привлече към него, освен удобството да е в такава опаковка, колко милилитра е, господи, не мога да се ориентирам в те, 600 милилитра. Освен удобството да е в такава с помпичка, това, че корейските гримьори го обожават този продукт преди грим. Просто го обожават като база за грим. През лятото си го използвам него като крем за запечатване. През зимата си използвам концентрираната формула. Въобще, ако сте с по-суха кожа, естествено, че ви препоръчвам по-концентрираната формула. Ако сте с нормална кожа или мазна, ви препоръчвам, разбира се, този. Серамиди, хидратация, благини прекрасни, това са бестселери на тая марка, наистина са изключително популярни в Корея. Опа! Веган продукт! И така, всъщност, коя текстура ще използвате, си зависи от вида на кожата ви и от това какво ви трябва в момента. Отново ми харесва варианта, както с тонерите, да имам два типа крем. Защото въпреки, че ви казвам, че по-тежкия го използвам през зимата, това не означава, че лятото, ако почувствам, че имам нужда от нещо екстра, няма да го
сложа него, нали, разбира се, ще го сложа него. Преди да сложа крема на лицето си, за който ви говорих, ще си сложа крем за околоочния контур. Има спорове, те никога няма да спрат, дали е нужно да съществуват отделни продукти за околоочния контур, какво толкова аджаба правили. Да ви кажа честно, аз като една везна, нали, не обичам да попадам в спорове или сега да се тръшкам, това е важно, това не е важно. Винаги си имам по един крем за околоочния контур, който, когато искам, си го слагам на кожата под очите. Знам много добре, че ако си сложа това, също ще ми бъде супер под очите. Но исках да ви спомена този крем на Aizen 3 TW Real Eye Cream, който ми е любимия крем за околоочния контур ever. Просто аз по-добро нещо от това не съм ползвала в живота си. Взимам си количество колкото... какво е това? Леща? Слагам го тук първо, защото тук ми трябва най-много количество, след което с потупващи движения остатък от пръста, от пръстчетата го разнасям така и след това започвам. Така слагам аз крем. Правилно, грешно, така си слагам. Изтеглям. Даже тук малко завъртам, забележете, не знам що. Като че ли идеята ми е в тази бръчка тук в края, пачия крак, така хубаво да втрия, но не знам дали може да се види в момента, обаче вярвайте ми, има голяма разлика между това, което беше и това, което е след крема. Даже още малко време му трябва да си легне така хубаво и наистина околоочния ми контур е супер изпънат. Много се радва. Чудесно. Сега, дойде време да си сложа крема на лицето, обаче искам да ви обърна следното нещо, да ви обърна внимание на следното нещо. Ако ви е по-мазна кожата или ако не обичате лъскавите кремове, ако не обичате да ви е мазно лицето, вие съвсем спокойно можете да спрете до лосиона, ако ви е мазна кожата, или да спрете до емулсията, да речем тази на Хада Лабо. Нали, самата текстура просто на тези продукти е по-лека. Ако искате, можете да спрете до тях, с тях да приключите. Лятото ми се случва да спра до тях и да не слагам повече отгоре крем. Но, разбира се, сега за целите на това видео ще си сложа кремче. Кое да си сложа? Ами, айде, ще си сложа това на Илион. Ето така, като си го слагам на останалата част на лицето. На останалата част на лицето, без околоочния контур, където вече приключих с грижата. Да. На устните, естествено, не ги забравям. Какво пропускам да кажа, само да го спомена, че съществуват кремове и за шия, и за декоте, като например този на Медипил. Пак, ако имате нужда, ако нямате нужда специална, ако сте млади, достатъчно е, че си поставяте грижата за лицето до декотето. Не е необходимо да си купувате специално този продукт. Нали? Все пак, защо? Защо да го правите, ако нямате нужда? И последно да ви спомена за този продукт, който вече това си е продукт с активна съставка. Значи, говорихме и сигурно ви е писало да чувате думата хидратация. Това е нещото, върху което се цели корейската и въобще азиатската козметика. Но започнаха и те така да са за... увлечени от световните тенденции да се използват продукти с ретинол за кожата, за подмладяване, за
регенериране, нали, така да се поднови лицето. И аз много дълго време въобще не се интересувах от това, защото съм си доволна от начина, по който изглежда кожата ми, и както се разбрахме, не искам да правя нищо повече. Щом така ми харесва, като дойде време, ще правя нещо повече. Обаче се повлиях и аз от общата тенденция и си поръчах на Cosrx, нали, с надежда, че като продукта е корейски, ще е нещо съвсем леко. И наистина е съвсем леко. На Cosrx този продукт The Retinol 0,1%. А продуктите с ретинол, не искам да се изказвам като голям познавач, обаче понеже ретинола е от 0,1 до 1 съдържанието в продуктите, тук виждате възможно най-ниската концентрация на ретинол 0,1%, така че започнах си го съвсем, има и витамин E и пантенол, започнах си го съвсем, мисля, че преди 3 седмици, много бавничко, първо си го слагах един път в седмицата, сега си го слагам през няколко дни, като се присетна, си казвам вече, чакай да си сложа ретинола. За момента не мога да кажа, че откривам някаква драматична промяна, ма то предполагам, че няма и как, при положение, че е с толкова малка концентрация. Но малко ми е по-суха кожата на сутринта. Снощи си го слагах, даже днес така си гледах, че малко така е поизсушена. Ретинола, така или иначе, тези антиоксиданти са полезни за регенериране на кожата, за стимулиране на колагена, за работа с финните линии, другите хубавини, тук всички, които се съдържат, и пантенола, и витамин Е, всичко това е нещо, което няма как да не е полезно на кожата, в същото време в толкова минимален процент, че просто го правя, така, викам, бяде, и аз да не съм някаква ретро лелка, но исках да ви кажа, че като си го слагам вечер, един път или два пъти в седмицата, или когато се сета, честно казано, си го слагам веднага след тонера. Слагам си тонер и след това си го слагам ретинола. Вижте го, той е като крем. Ето го, като кремче, и си го така втривам в цялото лице и така си спя, и на сутринта си изглежда добре. Пак казвам, не мога да кажа, че нещо виждам свръх, но добре. Ох, нещо имам чувството, че забравям. Забравям да си кажа за любимия продукт на Далба, с който съм ви надула главата, обаче просто да ви обърна внимание, че толкова много работят корейците и техните фирми да бъдат интересни, да бъдат иновативни, че създават даже продукти като този мой любим First Spray Serum на доктор на Далба Пиемонт с трюфел. Даже създават такива хибридни продукти, които са колко в едно е? Поне 3 в едно е това нещо. То много обичам. Говорих ви за него, ама реших, че пак трябва да го кажа, защото ако сте от хората, които казват, няма да инвестирам аз да стоя половин час вечер в банята и да си слагам хиляди неща по лицето, ето този продукт е за вас. Можете просто да инвестирате в такъв тип продукти. Има и други, разбира се. Сега, това, че аз съм вънячена в Далба, това е отделен въпрос. И така, приятели, нищо не казах за SPF-а, просто защото е повече за дневната грижа. Но мисля да завърша... Боже, това стана нещо огромно. Мисля да завърша с това, че няма никакъв смисъл от нищо, което ви говорих до момента, ако през деня не носите крем с слънцезащитен фактор, не си слагате крем с слънцезащитен фактор. Просто няма никакъв смисъл. Наистина живеем във времена, в които така както слагаме шапки, така както се обличаме, за да предпазим телата си, трябва да облечем и лицето си. И дрехата за през деня е кремът с слънцезащитен фактор от 30 нагоре, най-добре 50. Не забравяйте и кремовете за ръце накрая. Много е важно, разбира се, да се грижим и за ръцете си. И така вече ме гонете и ми казвайте, изчезни, ти отдавна не беше се вясвала, но прекали.
Благодаря много за вниманието. Чао и до скоро!